Зеленски срещу Кисинджър. Украина няма да се откаже от територии в името на мира. Коментар на бившият заместник външен министър Милен Кремечиев. Добър вечер и добре дошли. Първо, как да разчетем думите на Кисинджър и те изненадаха ли ни? Да, изненадаха ни, тъй като Кисинджър се опитва да вкара явно трезв мисъл в главите на преговарящите, но за съжаление политическа ситуация е доста по-различна от реалността, защото всъщност защо се води тази война, защо се загубиха толкова човешки жертви, защо са толкова разрушени градове, ако още в самото начало Украина се беше съгласила и с Крим, да си да го признае като руски, и с Донецк, Луганск, всички тези територии. Така че преговорите в момента няма да се случат, защото и двете страни, колкото и да е интересно, очакват да победят в този конфликт. Русия все пак най-накрая вече Путин има възможност да каже, че е постигнал някаква победа с това, което постигна в Мариупол, и тя наистина беше много желана, много очаквана, и наистина дава малко глътка въздух от напрежението, което има върху руската армия и, разбира се, политически елит. А Украина пък с наистина тази много сериозна помощ, която получава, все пак от началото на месеца до септември Съединените щати ще дават по 100 милиона долара на ден на Украина, което показва, и те ще бъдат за оръжие, и то най-вече тежко, което показва, че Украина всъщност получава много сериозна техническа помощ, което се очаква пък да обърне полето на действията. А възможно ли да се случи това? Хващам се за последните ви думи. Трудно, защото в момента тече една много сериозна операция на руската армия с цел заграждане на голяма част от най-боеспособната украинска армия в около Донецк и Луганск, там в Запорожието. Ако това ще се случи, наистина Украина ще получи много тежки загуби. Русия вече докладва, че над 8000 военнослужащи са се предали последната седмица, говорим украински, и са в плен, което означава, че в момента всъщност Русия това, което направи, е събра своята армия, която беше разпръсната, вие си спомнете, от Киев до Одеса, всъщност ги събра в един юмрук, който го стоварва в точно определена цел, и вече виждате, че тук говорим вече град по град, населено място по населено място, село по село, което означава, че конфликта влиза в много тежко противодействие, с много жертви, много разрушения и много загубени техника. И изглежда като да е дълъг. Да, това е едно затъване. Щом говорим в момента за едно село, че най-накрая е превзето и започват следващото, това означава, че ще се прочиства село по село. Аз лично съм наблюдавал действията на руската армия, когато влязаха в Грузия преди 10-12 години. Тогава наистина след тях, както се казва, трева не растеше. Наистина там се влизаше и разрушенията бяха изпепеляващи, ужасяващи. Така че, ако този сценарий, при положение, че генералитета идва с реални военен опит от Сирия, този сценарий върви в момента и в Украина. Значи, далеч изглежда сценарият за масата, за преговори, да седнат двете страни. И тук визирам Зеленски и Путин. Няма, много казвам, двете страни смятат, че ще спечелят този конфликт, затова се вижда, че и няма желание за преговори. Преговори са само за размяна на военнопленници, на убити и така. А да се разшири този конфликт, възможно ли е? Ако цитирате господин Кадиров, едва ли, но той има такъв... За 6 секунди той има такъв някой му заповядал, следващата е била Полша. Това, разбира се, е в сферата на пропагандата, защото първо Полша за последните 3 месеца само тя е предоставила за над 7 милиарда долара оръжие и техническа помощ на Украина. От друга страна, Полша в момента е най-бързо превъоръжаваща се източноевропейска държава, с може би една от най-боеспособните армии. Така че вижда се как руската армия затъва в Украина и буксува нейния напредък. Така че в момента и даже разширяването на Финландия и Швеция, Русия не може да се противопостави. Те взеха решение да направят още 22 военни бази по граница с Финландия, но единственият отговор, който имаше, беше икономически. Спряха им тока, тръгва да вече да спират другите източници.
източници. Тоест в момента Русия по-скоро използва енергийните оръжия, които имат, колкото военните. Започнахме с Давос и думите на Кисинджер, но там имаше още един сблъсък. Кисинджер и Сорос. Да, между другото, беше много интересна и панела, на който участва премиера Петков, защото той беше под заглавие, според мен целият Давос мина под това заглавие, изгубеното десетилетие. Защото наистина света проспа едно десетилетие и в момента ние се връщаме там, където бяхме преди 10, даже 12 години. Ако ми дадете, ако мога да дам един пример, Европа преди 12 години зависеше от 24% от руски газ. След 12 години зависеше от 42% руски газ. В момента, само за 3 месеца, отново с панически усилия на европейските лидери, отново се обръща колелото и ние се връщаме там, където бяхме преди 12 години. Русия в момента е само 20% газ снабдява Европа. Вече на първо място е втечнения газ, който е Съединените щати, на второ място, разбира се, е Норвегия. Така че тук наистина има едно просто спано десетилетие, което мина в дрязги, в какви ли не конфронтации, но не и реално зелена енергия, възможности за прехрана на населението. Вижда се каква е зелената криза. Кой вече да говори за зелена енергия, да. Зелена сделка. Така че така 10 години наистина са проспани. Това между другото много хубаво заглавие беше в Давос. Дали България може да купува газ без да нарушава европейските санкции? Те в момента се вижда, че са доста обтекаеми тези европейски санкции. Европейската комисия по доста различен начин чете начина, по който позволява на държавите да търгуват. Ние всъщност, като че ли виждаме двоен аршин, така ли е? Ние всъщност продължаваме да купуваме руски газ, но този път през Гърция. Защото, само честна ценка. Разбира се. Освен това, в момента, в който стане този конектор с Гърция за... Имаме уверението за август месец. Да, юли-август, да, явно наистина е съвсем близо. Ние отново ще купуваме предимно руски газ, който или ще минава през Гърция, от Турция през Гърция, или ще започнем вече най-накрая да потребяваме и повече азерски, и разбира се втечнен. Между другото, в момента има бурно строителство, най-вече в Германия, на терминали за втечнен газ. Явно това ще бъде бъдещето и опита за промяна на зависимостта от Русия, но отново, както казвате, на каква цена? Да, първо изграждането отнема време. Даже ще има такива плаващи такива съоръжения за разтоварване на втечнен газ, но ще отнеме време първо. И второ, при всички положения ще бъде на по-висока цена. И то се вижда и по желанието на енергодоставчиците за вдигане на цените на крайните потребители. И това са и в България. Господин Кремечев, хайде да погледнем на разговор от друг ъгъл. Тези спекулации, които излизат, свързани с Путин, с неговото здраве, с хора, които готвят преврат, говори се, че едва ли не ще го вкарат в санаториум и така нататък. Пропагандата е в двете страни наистина е много силна и слуховете във всички страни валят. Аз не мога да знам какво е здравословно състояние на президента Путин, но от гледна точка на съпротивата или на някаква конфронтация с най-близкия му кръг, аз не виждам това да се случва. Точно обратното, тези, които бяха и инакомислещи или пък по-свободомислещи, напуснаха Русия. Просто те решиха вместо да правят протести и да влизат в арестите и да бъдат бити от полиция, та просто да напуснат. И наистина, ние тук говорим за милионите украински мигранти, които напуснаха Украина и са в различни държави в Европа. Даже вече Канада приема украински мигранти, но не говорим за икономическите мигранти, които са от Русия, защото хиляди руснаци с излезе много... информация за милиони дори. Може би е така. Нали? Милион да. И нещо 2 милиона. Абсолютно е възможно. Всъщност това, което се говоря, че такова изсичане на мозъци, каквото има в момента, не е имало от 17-та година, когато нали, са дошли болшевиките на власт в Русия. Така че видимо е, че съпротивата срещу Путин от близкия му кръг в момента, ако има такава, е много подмолна и за момента не се вижда. Подкрепата от общата част на населението се вдига от 75%, вече 82% е подкрепата за специалната военна операция, както се нарича. А и на всички на комисиящи просто напускат Русия. А кои са хората около Путин? Той
еднолично ли взима самосиндикално решенията ли? Явно, както излезе информация, за конкретни операции взема еднолично решение, което, между другото, наистина е странно, защото това е типичното действие на един диктатор. Нали? Той явно... С вас, помните ли първият ни разговор? Беше новият Хитлер, когато започна войната. Да, аз не исках да правя точно този паралел, но той е така. В последните седмици и месеци на Втората световна война Хитлер лично ръководеше военните действия на армията си. Но не само той, и други за диктатори също използват този методи. Между другото, Ердоган и той много често се меси, както се виждате, и както се вижда не само в финансовата политика на страната, но и в военните дела. Но вижда се, че явно доверието му е към генералитета е разклатено. Той всъщност, според мен, беше подведен, защото тази тежка корупция, която съществува в снабдяването на руската армия, явно той не очаква. Той самия би бил излъган. И тези тежки щети, които се нанася на техниката, на руската техника, показва, че той определено е бил подведен от своите генерали. И на финала на нашия разговор ще ви помоля да бъдете кратки. Защо Ердоган е против Финландия и Швеция в НАТО? Ще го изтъргува. Той в момента е против единствено само като не като изказ. В момента няма официално вето на Турция на приемането на Финландия и Швеция. А пак за вътрешна потреба. Те ще бъдат приети със сигурност. Ердоган ще го изтъргува по възможно най-добрен начин и него разговор всъщност с Съединените щати. Той не е с двете държави. Той ще изтъргува от САЩ, връщане в програмата F-35 и отстъпки в кюрдския проблем, където той ще натисне там. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Милен Кремичев, пред Деня Тунер. Сега следват рекламите, а вие останете с нас.